أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آل محمد. Следващата тема от поредицата Мохамед и Исус, мир тях, двама пратеника, една религия, е още в Петрокнижието било предсказано за пророка Мохамед салалаху алейхи ва салям. В Библията се споменава за Кедар или народа на Кедар. Кедар е син на пратеника Исмаил, от който произхожда пратеника Мохамед салалаху алейхи ва салям. Пратеника Мохамед салалаху алейхи ва салям произхожда от сина на Исмаил, Кедар. В Стар Завет, Исаия, глава 42, стих 11 се казва: пустинята и градовете нека извикат с висок глас, селата, където живее Кедар, нека пеят жителите на села, нека викат радостно от върховете на планините, нека отдадат слава на Господа и нека възвестят хвалата му на островите. Тук много точно се посочва, като се казва нека пеят жителите на села. И села, това е планина в град Медина, където пратеника Мохамед салалаху алейхи ва салям, след като се изселва от Мекка, бива посрещнат и по-късно и там е погребан в град Медина, където се намира планината Села, в което това е упоменато в Стария Завет. Господ предвещал на Моисей, че ще изпрати пророк, който ще е от техните братя. Като казва в Второзаконие, глава 18, стих 18-19: аз ще им издигна пророк и сред братята им, какъвто си ти. Ще вложа думите си в устата му и той ще им говори всичко, що му аз заповядам. А който не послуша думите ми, които оня пророк ще говори от мое име, от него ще диря сметка. Колко точно описание. Защо точно? Защото това нещо съвпада и с това, което беше упоменато в Новия Завет, че в Евангелието на Йоанна се казваше: а когато дойде онзи, духът на истината, ще ви опътва към всяка истина, защото няма да говори от себе си. Тук как съвпадат нещата? Защото, както и тук се казва, и ще вложа думите си в устата му. Нали, Господ казва, ще вложа думите си в устата му. Корана, книгата, с която идва пратеника Мохамед салалаху алейхи ва салям, по-точно, което Аллах му дава. И то не му дава като книга, а му дава като вахи, откровение. Като Аллах дава Корана на мелекето Джибрил, мелекето Джибрил отива при пратеника Мохамед и му казва Корана, и след това пратеника Мохамед салалаху алейхи ва салям какво прави? Казва това, което е от Аллах. И ще вложат думите си в устата му. Значи не го е чел от книга, а направо
чрез вдъхновение от мелекето Джибрил, което му го казва, той говори думите на Аллах. Защото Корана е Божие Слово. Корана, това са словата на Господ, на Аллах. Колко точно тук е описанието в Второзаконие. Той ще им говори всичко, що му аз заповядам. Значи Корана от първата буква до последната буква е Божие Слово, Слово на Аллах. Какъвто си ти. Много общо черчи различават Мойсей и Мохамед, мир на тях, от Исус, мир нему. Те са родени и умрели по естествен начин, докато Аллах Субханаху ва Тааля взел Исус жив в небесата. За разлика от Исус, те били женени и имали деца, изпълнявали ролята на държавни лица, които представили на народа си един нов божествен закон, разкритите им писания, петокнижието и Корана били затвърдени, докато били живи, за разлика от Евангелието, което не било записано, докато Исус все още пребивавал по земята. Тоест, какъвто си ти, тук си има предвид за пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Защото пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям и Моисей имат много общи черти. И сред братята им Аврам, Ибрахим алейхи салям, имал два сина, Исмаил и Исак. Пророкът Мухаммад салалаху алейхи ва салям произлиза от потомството на Исмаил. А от Исхак и синът му Якуб, който също така бил наричан Израил, произлиза народът Израилев. Както и всички негови пророци, включително Мойсей и Исус, произлизат от Исак. Ако с този стих се имал Исус в предвид, то тогава би трябвало стихът да е от тях самите. Но стихът гласи и сред братята им, което сочи към Исмаил, брат на Исак, от прадедите на пророка Мухаммад салалаху алейхи ва салям. Ще вложа думите си в устата му. Мухаммад салалаху алейхи ва салям не е говорил по собствена инициатива, а казвал само това, което Аллах Субханаху ва Тааля му е вдъхновил. Като се казва в Корана, и не говори той от себе си, това е само откровение, което му се разкрива. Сура Ан-Неджм, аят 3-4. Който оня пророк ще говори от мое име. Колко точно, субханаллах. Всяка сура от Корана, с изключение на една, започват с думите Бисмиллах. В началото на всяка сура, когато започваш да я четеш, казваш Бисмиллахир Рахманир Рахим. В името на Аллах, всемилостивия милосърдния. В името на Бог. Всяка една сура започва, който оня пророк ще говори от мое име. А който не послуша думите ми, които оня пророк ще говори от мое име, от него ще диря сметка. Чрез това става ясно, че всички трябва да се вслушат в думите, които Мухаммад салалаху алейхи ва салям казва в Божието име, защото, както и по-рано бях споменал, че всички пратеници са били изпращани до определен народ. Те не са били вселенски, тяхните послания не са били вселенски, тяхните повели не са били вселенски. Докато пратеника Мухаммад салалаху алейхи ва салям е изпратен до абсолютно всички хора, които ще живеят на този свят, докато настъпи края му. Той е вселенски пратеник. Докато, както за Исус, мир нему се казваше, той е изпратен само специално за юдеите. В Евангелието от Йоанна се известява, че евреите очаквали изпълнението на 3 различни предсказания. Първото било идването на Исус, второто било идването на Илия, третото било идването на пророка.
Това е ясно от трите въпроса, зададени на Йоанн Кръстител. И това е свидетелството на Йоанна, когато юдеите проводиха от Иерусалим свещеници и левити да го попитат: кой си ти? Той изповяда и не се отрече. Той изповяда: не съм аз Христос. И попитаха го: а що си? Илия ли си ти? Рече: не съм. Пророкът ли си ти? И отговори: не. Йоанна, глава 1, стих 19-21. Въпросът, свързан с пророка от Йоанн, от глава 1, стих 20, се отнася за предсказанието на Второзаконие от глава 18, стих 15 и 18. Това се потвърждава и в Деяния на светите апостоли, 13 глава, 25 стих, където се казва: и като свършвахме попрището си, Йоанн казваше: според както мислите, кой съм аз? Не съм оня, когото очаквате, но ето подир мен иде един, комуто не съм достоен да развържа обувките на нозете. От всичко до тук стигаме до заключение, че предсказанието във Второзаконие, глава 18, стих 18, аз ще им издигна пророк и след братята им, не се отнася за Исус, а за пророка Мухамед, салалаху алейхи васелем, имайки в предвид, че Исмаил, другият син на Ибрахим Авраам, е прародител на пророка Мухамед, салалаху алейхи васелем. Алхамдулиллахи раббил алемин, Аллахумма салли аля Мухаммед ва аля али Мухаммед, бисмиллахи фи аввалихи ва ахирихи.